Здравейте хора, ето ни в днешното видео, където ще пробваме тези гризки с вкус на бекон. Както Вилката каза, той сега е зад камерата. И както той каза, ще правим втора част, ето на втора част. Не питайте защо сме на едно и също място, това е друг въпрос. И нека ще се опитвам, ще пробваме този чипс. Абонирайте се за канала, оставете лайк и пишете вдолу коментарите. Според вас вкусно ли или не? Аз честно казвам никога не съм ги пробвал. Те как се казват бекон снакс. Нека да ги пробваме. Може и да са гадни. Хората, я за първи път ги пробвам. Вижте. Я дайте и аз да... Ето. Здравейте. И Вилката ще иска да пробва едно. Много са вкусни. Чао. И на Вилката му хареса. И абонирайте се за канала. Обща оценка и давам 8, не, 9, не, 10 от 10 направо. Но на мен 7. Аз ще дам 7. Това беше нашите оценки. Чао хора от нас.